и на надеждата, нека ни укриля в новата 2024 година. Днес тук, на вашето юбилейно издание Симитлия, древна земя на кукерите, ние, хората прегърнали една прекрасна планина, ви пожелаваме единствено и само здраве, сила на гранита, устойчивостта на пиринските мури и бъдете толкова чисти в помислите си. Чисти изворите на Пирин планина. Обичайте се и се прегръщайте, мили хора, така както Пирин е прегърнал в пазвите си неповторимно и омайно Банско и така както гранита е препрел пръстите на любовта в неповторимия Еделвайс. Ние с най-чисти и топли чувства ви честитим юбилея днес, Симитлия, древна земя на кукерите от град Банско, махала, Вийоново, блато, която миналата година беше част от вас и спечели награда. Колкото е дълго хорото, толкова да са ви дълги мечтите. Така както леко играят хората на него, така леко да се нижат дните ви. Бъдете щастливи! Аплодисменти, Вийоново, блато, град Банско! Древната земя на кукерите. Я вот, пожалуйста.
древна земя на кукерите! Похапа от питата водача на кукеричето пие вино за здраве. Тук е ритуала за предаване. Малото кукерче, което за пръв път е облякло нова кожа. Ето и домакинята с стопанката захапва от хляба български и отпива вино. Много красив ритуал, облечени в автентични, уникални носии. И сега ще видим как стария кукер предава. Житният глас, който се свързва с плодородието на първия. Поемането на гласа от новия кукер символизира настъпване. Thank you.
приятели!